Ядосан баща стрелял с пистолет 14 пъти по сина си в Монтанско. Инцидентът е станал в двора на 46-годишния мъж в село Долна Бела речка. Той започнал да крещи и изпразнил два пълнителя от газов пистолет, насочен към 11-годишното си дете. За щастие момчето не е пострадало. Побягнало оплашено по улицата, като успяло да се скрие при съседи, където често играело. Аз си хранех зайците и чух, че някаква дандания става. Викам, бе, какво сте нагоре? Идва ми детето, вика, дел Диана, скри ме некъде. Че тати ме голема, аз гледам, не има баща му, не има никой да идва отдолу, нито съм чул да се стреля. Плачеше, беше изплашено. Тето ни после вече, като се поуспокои, и вика, тати, вика, стреля по мене. След като детето се успокоило, се обадило по телефона на майка си. Тя дойде с полицая, прибраха се детето и край. Те, това беше цялата история. Поне е разведен с майка му, доколкото знам, и идва тук, примерно, за един ден, два дена и това е. Бащата има ограничителна заповед за майката, но взимал сина само за почивните дни. Задържана за 24 часа. Малко след като бе освободен, го открихме в дома му. Той не пожела да застане пред камерата, но каза, че нищо лошо не е направил, защото е стрелял във въздуха. Не е добре, сега не ми се занимава с тия. Питайте ги полицаите, що го правят това, не аз. То съм бил стрелял. Или какво? Това си е моя двор, в това е газов пистолет. Стреля с гаусни патрони. По случай е образувано досъдебно производство за закана за убийство в условията на домашно насилие, за което законът предвижда наказание до 6 години лишаване от свобода.